Здравей, Галя, благодаря ти, че прие поканата да създаваме видеоархив случки, преживявания с учителя. И аз така ще помоля да ни разкажеш нещо свързано именно с живот с учителя, преживявания с учителя, хора, случки с учителя, за да може хората, които са забързани, младите хора, да виждат тази уникална възможност, която е получил българския народ да слезе един мирови учител тук. Така че заповядай. Благодаря, понеже каза мирови учител, ще почна от тук. Една от случките, която на мен ми е направила много силно впечатление, в Търново, когато братята са се събрали в една стая и са говорили в края на краища, кой е учителя? Христос ли е? Кой е? И изведнъж учителя, както е заключен на вратата, влиза. Те го гледат и се чудят как е влязал, защото вратата е заключена отвътре. И той им казал, ами отключете я, ще изляза и пак я заключете. Заключвате и той пак си влиза и казва, не се чудете кой съм аз. Аз съм този, който минава през заключени врата. Много добре казвам, да. Да, понеже каза за мировия учител. И една случка, която на мен ми беше направила много силно впечатление, защото е свързана с Варна, когато 17-та година е заточен във Варна и е живеел в днешния хотел Мусала. Живеел е на най-горния етаж. Показва се отгоре на учениците си, маха им и в следващия момент е долу при тях. И тази случка винаги ми е била така в съзнанието и когато минавам край хотела, винаги си мисля, защо не съм била и аз там, да го видя това нещо. И така ми се случи, че 99-та година бях много притеснена. Трябваше много бързо да си намеря нов офис. Във Варна не се намира в центъра бързо нов офис. И минавах оттам и си казвам, учителю, сега, ако можеш да ми помогнеш, защото трябва ми не даже за днеска, ми за вчера офис. Да поясним, че се занимаваш с лечение и помагаш на хората. Да, занимавам се с еликсирите на Клебаров. Да, и помагам на много хора. И постоях си, малко направих си връзка и си казвам, ако можеш учителя да ми помогне. И тръгвам по уличката, по Драгоман, която е сега е детския театър там. И виждам табела. Офис, свободен, търсим наематели. В момент. Бях минала по тая улица и не бях забелязала тая табела. Отивам, собственика е там, случайно, защото той живее в чужбина. И ми даде офиса на същата цена, на която беше моя предния офис. Така че това е също едно от чудесата на учителя. И тези, които мислят, че учителя не е жив, да, не са прави. Защото учителя е винаги с нас. И когато имаме искрена молба, която не е егоистична, той винаги откликва. Да. Нали, казват, че ако сложиш снимка на учителя и го помолиш за помощ, той се отзовава. Нали? Да, това е единия метод. Другия метод, който и аз съм го използвала, е още по негово време, когато са му пишели писма, то се боле, но не има проблеми. И той веднъж им казал, вижте какво, спрете да ми пишете, нямам време. Напишете на лище, какъв ви е проблема, сложете го на масата или под възглавницата, аз ще ви отговоря. И има такъв случай, един брат е писал телеграма на учителя, че жена му е тежко болна, искат да я оперират, какво да прави. И понеже той е работил в почтата, още не е пуснал телеграмата и е получил отговор, телеграма от учителя, какво да направи с жена си, за да оздравее. Представяш. Да. Така че ние нямаме даже представа какво значи един миров учител. Това е голяма благословие за България. Аз имам такива писма. Да. Ами ще покажеш сега такива писма. Благодаря ти за тази случка. Моля.